Здравейте, аз съм Славен Попов и в това видео специално за блога на Betfair на български ще се опитам да направя кратко представяне на новия софтуер, новия покер софтуер на Betfair, който вече около месец е онлайн. Както знаете, наскоро Betfair се присъедини към мрежата OnGame, което означава, че освен досегашните играчи, които играеха в Betfair Poker, ще, ще имаме възможност да срещаме много различни противници, които идват от други сайтове и други сайтове, които са членове на групата на OnGame. Това означава само едно, че ще има повече екшен по масите, повече игра. Винаги ще имаме възможност да намираме игра по всяко време на денонощието. Масите, които в момента виждам на екрана си, са доста повече от тези, които сме свикнали да виждаме в старата версия на Betfair. И това винаги е добре, тъй като това означава, че ще има и доста слаби играчи, които винаги, когато броя на играчите е по-голям, има и по-голям брой слаби играчи. Това винаги е добре, тъй като означава, че ако играем правилно, ще може да правим добри пари от играта на покер. Едно от основните предимства на когато става дума за кеш игрите на новия софтуер е, че има по-голямо разнообразие както на игри, така и на лимити. Например, в старата версия на Betfair Poker имаше Texas Hold'em и Omaha, но нямаше, да речем, ето както се вижда тук на екрана, има подлимит Omaha High Low и Fixed Limit Omaha High Low, които са доста интересни игри и за любителите на този вид игри това ще е едно предимство, тъй като ще могат да играят и тези. Five Card Draw също е игра, която липсваше в старата версия на Betfair. Тук я има. Това е една много популярна игра, тъй като си спомням, че когато никой не беше чувал даже за Texas Hold'em, всички всъщност играеха този вид игра с 5 карти, когато се сменят от 1 до 4 карти. Даже се спомням, че когато аз съм бил дете, са ме учили да я играят. И другата допълнителна игра, която също е новост за този софтуер е Seven Card Stud, която е една доста интересна и сложна игра, но която сигурен съм има доста почитатели даже в България. Ако се върнем отново на Texas Hold'em и кеш игрите, основната разлика, която забелязваме тук е, че първо нивата нарастват в някои моменти по-плавно. В старата версия на Betfair нямаше, когато става дума за MicroStakes, да речем, игрите започват от 0,02 цента до 0,04 и нарастват много постепенно до 10-20 цента, а след това има едно интересно ниво, което е 15-30 цента. Това е винаги добре, тъй като когато се опитваме да увеличаваме нивата, на които играем, винаги е добре да има плавно преминаване към следващото ниво, както когато става дума за по-високи лимити, в стария софтуер на Betfair след 1.2 следваше 2.5 директно, а след 2.5 5.10, а тук може доста по-плавно да преминем през нивата от 1.2 на 2.4 и след това на 3.6 и чак тогава да стигнем до вече по-сериозната игра на 5-10 долара. Също така
Една малка разлика, която наблюдаваме от стария софтуер на Betfair е, че тук масите са или с 5 или с 10 човека, като ако някои от вас предпочитат по-сигурната игра, могат да играят на маса с 10 човека, а когато става дума за shorthand, така наречените маси, може да играят на доста по-агресивните маси с 5 човека. Sit and Go турнирите в новия софтуер на Betfair, както виждате, освен текст с турнир, има и такива по Omaha, 5 Card Draw и 7 Card Stat, което е доста интересно. И има нива на игра за абсолютно всички, както виждате тук най-ниските buy-ини за турнири са по 11 цента, по 22 цента, докато се стигне до тук огромни суми за heads-up мачове по 10 000 долара на Sit and Go. Също нивата са направени така, че преминават доста плавно, нарастват buy-ините за тях и има турнири с най-различна структура от такива, в които се играе само една ръка, т.е. влизаме all-in първата ръка и на когото му първи той печели, до такива с доста хубава структура от по 8 минути на ниво. При всички случаи сигурен съм, че всеки ще намери подходящото за него ниво в новия софтуер на Betfair, когато става дума за Sit and Go. Най-голямата разлика според мен от стария софтуер към новия, това са турнирите с много маси, мултитейбъл турнирите така наречени. Тук наистина богатството е доста голямо, тъй като, както отбелязах и по-рано, доста повече хора играят като цяло в тази мрежа и организаторите, всъщност мрежата може да си позволи да пуска турнири много начесто и повечето от тях са с гарантирани суми на наградния фонд, което винаги е хубаво, тъй като горе-долу знаем за какво играем. Турнири има буквално на всеки 5 минути, като понякога те са даже по 2 турнира в един и същи час. Текат сателити за много от турнирите постоянно, което ни дава възможност да играем за малки суми, за турнири с голям награден фонд. Имат постоянно и квалификации за турнири на живо, като Betfair Live, WSOP Europe, някои от EPT ивентите, както и турнири, които организира самата мрежа, а това винаги е много добре, тъй като ни дава възможност да участваме в турнири на живо. Неделните и съботните турнири са доста интересни. Там наградните фондове са гарантирани съответно 40 000 и 200 000 и има просто много турнири с най-различен вход от 1 долар, даже 50 цента до по-скъпите, които са около 300 до 500 долара. Като цяло Betfair е сайт, който постоянно предлага промоции както за новите, така и за настоящите си клиенти. За нови клиенти има каш бонус до 2500 долара. Постоянно текат лидерборди, в които ако попаднем в тях, могат да се спечелят доста прилични пари. Има и фри роли за любителите на фри ролите. Най-голямата новост е
така наречените Story Points. Това са точки, които трупаме докато играем и с тях могат да се купуват ваучери за турнири на живо, турнири онлайн, както и различни предмети, свързани с покера. Това предстои да видим в близкото бъдеще. Така или иначе, според мен, новия софтуер на Betfair предлага много интересни и нови неща и при всички случаи ще бъде удоволствие за мен, надявам се и за вас, да играя в този покер рум, тъй като наистина преимуществата на новия софтуер са доста и се надявам, че за бъдеще ще постигам още по-добри резултати с този покер клиент. Това е от мен. Надявам се да е била полезна кратката информация, която дадох тук. Съвсем скоро смятам да запиша видео с играта си на някои от по-ниските нива, а след това и на по-високи, на кешмасите, а може би и някой sit and go.